Добро утро от вестник Марица. По повод национално представително изследване в Пловдив, което започва, да уточним първо кога започва и второ, напълно случайен принцип ли ще бъдат подбирани хората, които ще бъдат тествани, или ще бъдат гонени конкретно рискови групи или първа линия и така нататък. И втори въпрос, има ли някаква тенденция за увеличаване на заразените брой деца, тъй като доста не случаи бяха съобщени, или просто това е някаква случайност? Благодаря. И има ли някаква връзка между децата, ако мога да допълня колегата? Мизия, нали? Това ви казах, че са от контактните лица, но от завод Мизия, т.е. от семействата на тези контактни лица. А по отношение на проучването... Проучването във всички случаи ще започне до края на тази седмица. Днес ще ми представят колегите от Центъра по заразни и паразитни болести дизайна му, точно какво включва. Вече сме организирали намирането на ELISA тестове. Не са в България, но се надяваме и това да стане съвсем скоро. И ще направим една среща с областния щаб в Пловдив, за да получат пълно съдействие. Да, самата методика предвижда да е напълно случайен принципа на подбор, като обаче ще се стараем да са представени различни социални групи, различни възрасти и ако е възможно по квартали, такива с най-висока и с най-ниска заболяемост.